И здравейте, аз съм Живакът БГ и при мен е The Wanted Game и днес играем GTA Samp. Самп. Да, и все пак здравейте от мен. Сега аз да си кажа репликите. И здравейте, че ме гледате, и здравейте, кенчета. Аз съм The Wanted Game и това е трети епизод, така мисля, да. Следващия епизод на Самп с Живака БГ. Много хубаво се представи. Да, Как си? Не, просто въздишах. Да. Ако има ли известен лаг, съжалявам, просто лаптопа е загрял и вече е късно, но е рано за снимане, но е късно за правене. Да, е без класа. Ама наистина може да има лек лаг, за което съжалявам. Иначе клипът ще е с точност 10 минути. Ще гледам с точност 10 минути. Няма да успея с точност. Така. Аз съм долу, чакам та. Драги зрители, които ме гледате, току-що получихме още 50 000, вече имам 100 000. И аз имам 100 000, брат. Ама... не, лагна. Този път е зрадстън. Брат, той сървъра е препълнен с хора и сървъра е защо като изцяло някак си малко лагващ. Не трябва да си намерим друг. В смисъл хубав сървър. Предложите в коментарите някакъв сървър. Всъщност да, ако знаете някакъв дрифтърски обаче, в смисъл, такъв деца дрифта и дава точки. Аз знам един дрифт в Урио, ама трябва да му VIP, защото не го знам. Аз там само играх преди. Но нали сега съм на лаптопа и там всичко нали ново. И да, иначе в него нямаш лаг, дрифтиш се, но ако беше за снимане, аз даже бях снимал и тъкмо ми се бъгна компа и... 3 точки, бимп! Мислим да правим уж смешки. Уж казвам. Не сте да направим смешки. Чай BN Хикс. Я ми кажи ти къде си. Не знам. Някакво мощче тук. Те са много мощчета. Брат, не знам. Чай да ти видя името. Къде си, брат? Ти нали си Живака БГ? Да, ето та. Някакво близо такова. В кой град си? Чуват ли са копчетата, бе? Да, ама спокойно. В кой град си? Не знам, брат. Цъкни на картата и ми кажи най-левия, най-отгоре, най-отдолу, отляво. Нали, най-долу е първия град, отляво. И как да разбера в кой град съм? Като цъкнеш на мапа. И ко? На кой град си? То там ти има стрелкичка на твой герой. Бяла стрелкичка. И кажи ми къде се намираш, в кой? В най-горния, в най-долния или в ляво? Вече съм в най-долния. Най-долния си? Най-долу в дясно. Добре, изчакай ма. Чуля. В смисъл, някъде около него град се движи, ама не да отидеш в другите градове. Аз тук се започтих. Пише, че съм на Лос Сантос. Аха, стой там. Аз се заклещих. Не мога да мина тук. Паднах в една дупка. Аха, разбрах как да изледа. Аз взех едно коленце. Все пак ме изчакай, аз следвам. Идвам. Взимах с мотора и идвам. Мале. До макс 5 минути съм при тебе. Не вече май 4 минути си. Ти колко мислиш си правиш клипа? Аз за хората, които ме гледат. Аз почнах и 41. Аз не знам колко почнах, ама нали кажа, че ти щеш да правиш повече. Брат, прав са ги прави по
10 минути. Да, бе, 50 знам. гигабайта. Добре, бе, няма проблема, само питам. Защото ти беше казал. Аз, О! да, 10 ще правя. Защото ти има леко лак заради компа ми. В смисъл, той компа ми просто загря лаптопа и... Не само заради това, просто и по-хубаво, когато е са по 10 минути според мен, защото е по-малко времето на клипа и по-бързо се изгледа и повече ми е интересно какво се е случило в следващия епизод, ако изобщо им е интересно, нали, първи там. Аз съм по тази логика. Защото, брат, ако сега един час на кой ще му се занимава да си отделя цял час да гледа, или ако и 30 минути, както беше с Team Fortress, но пак там имаш 140 гледания, или колко имам. Ще съм ще ви на мапа. Добре, аз идвам да знаеш. Да, бе, идвам, бе. Аз сам се засилвам и бия предни спирачки. Ама трябва да ми обясниш къде си. Тук на първия град? паркинг, че май съм на летището. Ако си на летището, идвам директно. На летището ли си? Не. Да, на летището съм, да. Там дето... Чакай, знаеш аз ще влява вътре в летището. О, мага, бе, брат! Аз ще влява вътре в летището. О, мага! Качих се горе и паднах. Аз сега не знам где трябва да ходя. О, мага, трябва да обърна. Моля? Вътре в летището съм. Абе, добре, да изчакам, аз си седвам. Преди там някакви стънтове, там скача и пада и убие се. Добре. Аз съм вече в първия град, в смисъл да. Почти. Аз ти кажа като прекрача границата в първия град. Сега се засиля обратно. 3 2 1. Прекрачих границите. И се едвам директно на летището, защото е близо до мене. Теде, всички които ме гледате, да ви припомня в момента. Ако не сте се абонирали, направете го. Ако ви хареса клипа, нали, дайте положителен вот за него, коментирайте и може да се сабскрайбите за Живака БГ. В описанието ще намерите неговия там чанел. В моето описание ще намерите неговия чанел. Макар че... Не, нищо. Разбрах. Не, исках да кажа, че макар че не пиша никакви описания в моите клипове. Това ти е цялата грешка, знаеш. О, човек да му гепам ли на този колата? Омага, в някаква писта съм на летището, смисъл. Има някакви такива работи. Се за да силя, брат. И ще ударя предна спирачка и ще карам напред. Омага, аз съм в някакъв паркинг на летището. Сега идвам в летището. Ама ти си вътре в летището, нали? Да. Добре, аз омага. Ти знаеш, че след една минута ще мини 10 минути. Знам. О, ама аз значи снимам до и 5. Защото искам малко да правим фейлове. Абе, ще снимам малко над нормата на 10 минутки. Искам малко да има смеш. И както ти искаш, ама по-добре го направи малко по-дълъг и готово. Къде си ти, бе, брат? Ето та. Аре, аз карам назад на гума до края, брат. Ама да не допираш. Не допирам. Тос пак, два стъпя, излезем на пътя. Даже и за воя щях да го взема на задна гума. Той я щях да те блъсна, ама. Айде, ела след мене. Сега ще покажа как се прави фейл. Гледай сега. Ти сега ще го скоча на задна гума, брат. Ето не може и на тази игра. На GTA San Andreas никога не се върти на долу. Все се обръща наляво, много тъпо. Обе. Защо е така? Много тъпо. Тук за коня самолети. Че взема един самолет. Мултиплеер сме, не знам. Аз мисля, че мога да се спална. Абе, хора, баси тапака, честно, човек. Как може да се засилиш срещу мене и да се блъснеш нарочно? Ти трябва да си баси идиота. Сега ще му гепам колата на този.
Пич не ме интересува. О, забравих. Санчес се пише, ама не Ела, знам ела. как се пише. Ела, бе. Ела, Чай бе, ще ти. ти помогна. Джипна Аз съм колата, много бе. добър в краденето на коли. Ела сега. Ела само да не ми избяга този. Къде си, бе? Сега да взимам мотора. Брат, то ще му гипам колата. Много ма дразни. Аз се... Къде? Аз сме край него. Той то с нитрото ба си бързя. Той аз ако взема туризма ще го... Абе, брат. А що не И взимаш аз туризма? задръжа, аз взимах туризмо. Сега ще го пресрещна с нитрото ти. Аз ще го блъсна, ще го обърна, пак ти му вземе колата. Чуля. Той е много бърз, аз не мога да настигна. Нищо, аз ще го блъсна, нали ти казах. Ма той къде е? Ами аз докато обърна на едната страна, той отива на другата страна. Сега гледай какво става. То скрип малко няма да е смешен, ама... Аре бе, кучко, лодка. О, извините. Чупсвам. О, направо го нокаут... Сам съм нокаутирах. Лодка, бе. Направо го нокаутирах. Знаеш кога ще го пресрещна на другата страна? Ела. Гадината ти му. Пробвам се да го хвана. Но не мога. Брат, спрямай на едно място, сега ще му гипам колата. Брат! Не, ти не може да е истина. Как може, бе? Да, мерси, че ма блъскаш. Няма проблем. Ако искаш още, мога. О, извадих го от колата. А не. Извади ли го? Къде си? Не бе. Бързо, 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 бързо. Къде си, бе, брат? На летището. Бързо е. Вземам кола и идвам. Ето го е за тебе, бе. Чуфлек. Взимах му колата, взимах му. Не. Давай, Сега давай, ще успееш. Той Ай, иска да бягай, го бе, из... чуфлек такъв. Бягай по-бързо, бе. Ома гъв, затвора съм. За 5 минути. Да, аз так му ще спра да Ой, сня. аз О, съм здравей. за такос. И не може да мърда, да. Айде да спрем клиповете. Аре, това беше за мен. И аре, Какво за тебе, бе? Час снимам, бе. Ама не за тебе, от тебе. Как ще е за тебе? Абе, сета се. О, мале, как ми се спи. Или спираш ли? Да. Аре, чао.